сега правихме не. Нищо Бево, да ни е. някой ден ще отиде на Монтеграпо и ще каже, ох, пак ли? Съмнявам се. Гледали ли сте, има един много як канал, The Great War? Сигурно сте го гледали. Айде. Не, той е жесток канал. Той разглежда цялата война по седмици. Видеята са кратки по 10. Да, това е, гледал съм, да. Имаше и за българската тук. Да, има. Даже, ако не се лъжат, две. То бая старо, преди 5-6 години, 10. Fall back to our second line in the valley of Seren. Ма то пак е Should we празен. lose the pass, do not despair. We will retreat to our fortress. Ние сме с двама We повече. will win. 4 ще ги прекръщим. Колко съм зле? Аха, видя ги. Фелто Дет, браво. Викаш мотивирано, той и аз си мотивиран вече. Ние тук играем с Манли Хери. О, мойче. Не бе. Вече. Играем с Манли Хери. Но тук не имах представа, че можеш. Цъкаш на Customize. Да. Сменяш Sites. Той Magnification има, има и друго. Да бе, Magnification има ли? Има. Ти толкова я играеш тази игра. Ама на твоя сървър. Да, има Magnification, сега да работи. Скоро няма да работи. Чай се, че... Той артилерия има, ама... Бати човек, това е съвсем друго нещо със светещия мерник, бе. Кажете така. Бахти, аз... Аз не чуя, защото сме толкова зле. Опа, има човек отзад. Аз непрекъснато се Добре, опитвам без да... Има хора отзад. Или отпред. Чакай, много прецена. Отпред и леко в тя. Така няма да става. Тук, защото е една точка и се концентрират уродите. Тук сме толкова добри, че... Боздоганиш. Аре, лате повече, взеха. Майчицата му. Нихното мами. Сега са 2 точки вече. Крисче, къде? Бе. Аз пуснах на Б. We have lost the sector. Бе, откъде. Добре, бе, откъде успя толкова да ме стрелят? Да, бе. Така успяхме ли да изпреме на тия? Не. Не. Иначе много се смяхме в началото, че... Само, че... Ретритваме... Добре. Позорно. Държахме тук доста хора, между. Това ретрит. Пробия една тактика сме изпрели. Да. Успешно ни избутват. Ти си прав, защото тук и да им вземем тиките ще такова. Ще ресетнат атаки. Я кажете с това новия мерник, къде трябва да го слагам? Малко по-нагоре. Захме. Спотнах катерът хълма, 2-3. Я. Само спотвайте, за да знам на къде е меткам. Не виждам спотове. Да, видя го. Ето го. Браво. Баха го. Още някой напълва отдолу. Да, двама. Един вляво, един вдясно. То вдясно е по-напред, пред вас някъде. Да. Свърши го, на малко е. Нема да свърши. Влизат вътре. Тук се суетат нещо, ама... Имаше един вътре. Го правите. Педера ще мръсна. Крис, ако ти свършват мунициите, дай знак да това те хвърлим, че с тия флеери вършиш много работа. Проблема обаче сега не се че ударат отдолу. Ето ги. Един го спрях, но идва точно. Елп. Идват, да. Страшно много са. И те идват на моята позиция, между другото, знаеш, са се изнервили. Палих малко хора там. Пушват от гръб в гръб. Нормално, те отварят втори фланг. Ама
Въртът, да, то всъщност от тех нагоре е право в гърба на сето. Да, кофти. Кофти позиция сме единствено хубаво, че сме high ground. Малко ще ви трябват муниции. Ема, Един повече, не би трябвало аз съм да влезнал, ама няма много ефект. Свърших. Баш ти ръчен снайпер. Бате, това не е истина. We have lost the sensor. Така Това е. не е истина. Защо да не е истина, бе? Тук толкова малко защитници не става. Ето ми го взеха под носа, бе, аз бях тук през цялото време. Или ти си Голямо не може на пода, между другото. Ние си пазиме точка. Твоята пада. Да. Буклик. Голямо не може. Момчета. Зла леля. Сега ще пушнат отгоре. Да пушват, имаме 2 точки. Так. Ах, как ме уби това с кейбулет. Кейбулет. Той е бил написан за тебе. Пичо, трябва ми помощ на бето. Виктори. Па идваме. Чукайки. Айде, последния им тикет го набих с Barbed Wire. Браво, бе. Браво. Видя. Какъв е той инсел, който hate black people? Breathe deeply, Ми, shout така out with има. pride. Някакъв иди. Then steel yourselves again, for our fight is not over. Забележете какво става в класацията. Да, Третия склад. да, Не, я. защото до вас ви го написах. Се, отдолу ни чака един. Корпс 98. Те ще пушнат сега тук педалите. Корпус 98, сега ще стане на корпус. 99. Combat area. Корпс 0. Между другото, 99, да. ако го убиеш, ти ще станеш 99 кила. Ето, 99. Целих го, той се скри. Добре. Пробвай сега. Те сега ще се върнат, те ги върнат. Ей, идват към Ато. We have taken objective apples. Адски много Кули, се кули е при стоварват. нас. Кули е при нас. Кули умря. Браво. 39 тикета. Много сложно ще е да удържим. Вики, ела на някоя точка, че оттам... Дигни ме, медик. Не, оттам е много добре, защото оттам ги... Да, бе, знам, Ние. в момента сме в фаза, дето ни трябват хора по точките, че всеки е важен. We are losing objective. Така. Добре. Бево. Ще има още един бел да дигни. Браво, бе! Чакай това да го... Ме убиха. И мене ме уби. Коди Никола, кога се появи човек, бе? Помощ, отзад, заплахани. Не, това Були, We are чули. losing objective butter. това беше... Добре, всички на. А преди малко уния го пазеха много добре. Бе пада. Бето го зарежи. Точно. На Ато може да се окопаеме. Да, и това е верно. Педерас. Ех, педерас. Бемо на трупа Ма, ми, пуш- точно има един, буквално на трупа ми седи. Ако можеш хвърли на трупа ми граната и ще го вземеш. Браво, убиха го. Аз го убих това. Браво. Бягай, че ме... Казахме, али и то го бих. Леле. Ако много съм гаден, те дали не ме мразят. Аз хвърлям граната да се прикрия мене си, да видиш. Да. И непрекъснато натискам F-а, за да бия, ако някой влезе от вратата. И си е бати Има доста хора към Ато. мултипърпъс. Да, Ама не, спускат. просто съм много гаден. Ето се отказаха. Жертвах се. Ай, пребих го с Браво, автомат. бе. Това е епик дефенс е това, да видиш. Айде, бе. Айде, Абе, бе. има Това още. ще влезе в записа. We
Това ще влезе в записа, ще видите после последния тикет какъв е. Ама има още един плюс. Последният тикет беше на Байонет. Найс. Добре, да. Крис, какви са тия 126 кила, бе? Ти... Аре, ходи си легаш малко да се починиш. Защото много се нервирах, че принтера запуши. Добре, поне си му отмъстил. Тук ще ни гасим. О, аз отивам същото място, бе. Чакай, аз колкът, защо съм тук? Аз отивам на ъгъла. Отивай, че натискат. Имат мортира, която гледа към А и едно зле. Ох, взривиха ме. Единия вход, ама на другите нямаше хора. Няма, аз се прибрах да таковам точката, да взимам точка. Крис, ще те хилна, стой. Давай бързо, че тук съм в Давай. Човек, много са, бебно отляво. Знам, видях. Само че аз съм стъпата граната, не с запалителни, иначе чака да се свършили вече. Свършихме. Много си. Не съм до... Пребихме Връщам се на моето място, Бебо. много Да си възстановим позицията. Ресъплайни ме, нямам гранати. Ресъплайне. Ево. Една лимпетка отвън към фърлик. Но ние да си върнахме позицията, бе. Това е Тия са бесни, че са изпуснали толкова лесно тази точка. Ма това имат 180 тикета са пак. Това ме оцели в кръка ме оцели. Влезна един. Влезна, гори. Двама убих. Некой надига. Той е Метка ми... тотално. Браво. Да. Да. Той между другото не се пали. Там гледам. Намериха ми цаката от ъгъла. От ъгъла ме три пистолети, ама нищо, дигайте ме. От ъгъла са ни пистолетчета ставят гадините. Много са ми големи краката, деба. Я една лимпетка... То хубаво... Опа, още един лимпетка. То много хубаво, защото Виктор като обгази, така те не виждат нищо. Точно, за това е. Това е мега тактика, това ще я патентовам тази тактика. Разкошно е просто. Проблема с дима е, че не съм сигурен дали съм вътре или вън. Ами, вътре и не знаят на кой се наденат, разбираш. Да. Тая великичко. Това, ако вземе тази игра, искам така, това те ще ни намерят някъде да ни пребият. Хора, ако знаете на бето колко хора идват, Те като не са тука, аз чуем дали не... Да, нормално. Той ще се... тук е партизанска война. Пазете ато, не бъдете. Не се псевите от ато. Някой да се върне, кой е там? Никой няма там. Има там, двама. бе. We have lost objective apples. Дай на бето тогава. Давайте бе, мощно и грозно. Да. Пишем на то. Към би. Наши се опитват да го задържат ато все пак, но Нек. аз не мога по вас да се пусна. И правиме бекдор на... Още един влиза на флага, на Б на флага. Аз съм на ато и заклах петима. Браво, тръж го. Изчиствайте. Много се спълна. Да ме махнат от този ъгъл. Аз не знам какво е това нещо, дето след толкова И яко. какво бе на спота от тези? Флера на скаут, като си толкова близо до него е така. Ма той е бял, бе. Дагестан 5-4 ме уби. Ох, не мога. Ей, ако... Иде, удри! Ай! Бате, Виктор се едно тупа килими, разбираш ли? Аз се чудим този прахоляк от тебе. тебе. Е, хубав кадър, да бе, да светлината осветява. Аз чудя този прахоляк и пуши от тебе. А Виктор тупа килими, брато. Ама нищо не се вижда, чакай да не хвървам дим. Чакай сега без дим снимай малко. Това е светлина. Ти му си тук някой
Те до сега се запенил там. Типа да сложи като на National Geographic тия предупреждения. Ама гледай какво става и огън и такова нещата, сериозно. Браво, Анка. Тия докато се снимат, ние да почетведаме малко. Да. Нищо не виждам, ослепех. Да ме... Тяжко за... О, Айде! Взема точката, бе! Вече взема точките, бе! Един ме закла. Айде! Ау. Мале. Have defeated these Italians with a hurricane of fire. Играта. Много ми е интересно колко часа сме го играли това. Across the world. Това беше много. Играем от 2016. Този ми излезох от тата. Не мога. А виж, можеха да ни върнат на Адриатик Coast питове. Да. Аз не знам, защо се бехме закапали това. Да, това много приятно ще да бъде. Да. Ох, Искам да видя ревайвите, това ще... Да Ма се той сега- видят часовете. смачкахме ги. Гледайте са хайлайти. Ще от кули излезем, между другото. Ще Аз сигурно най-много меле килс имам. Ако има такава значка. Гледай са рейтинга. 30, Добре. браво. Добре. Браво. Просто сме спартанци. Ти буквално беше спартанец. О, Айде, разбира се, кой? отново не изненада. Вижте точките, 180 000. Леле. Два пъти над предишния, над следващия. Само Я да гледаме. ще наставят всичко свети тук в оранжево. Ето ви да трима сме в хайлайти. Dogs Taken 20 best, значи да. Да. Ох. Еми... Слушайте са, 66 ревайва бест. Я виж на статс какво става. То е само Kill Death Да. Ratio, само сме трети. И други.